Първият принцип в създаването на невронни мрежи е предварителната обработка на данни. Това е като подготовката, която правите преди да сглобите модел или пъзел. Представете си, че имате кутия с много пъзели, но частите на всички пъзели са смесени. Вашата задача е да подредите и разделите частите, така че да имате всички нужни елементи за вашия конкретен пъзел. Това е подобно на това да подготвите данните за вашата невронна мрежа. Предварителната обработка на данни включва няколко ключови стъпки. Първо, трябва да почистите данните, което означава да премахнете всички нерелевантни или грешни информации. Например, ако имате данни за времето, които включват температура, влажност и случайно добавени думи, ще искате да премахнете думите, тъй като те не допринасят за вашето анализиране на времето. След това трябва да форматирате данните в подходящ формат. Това може да означава промяна на данните така, че всички числа да са в един и същи мащаб или преобразуване на категорийни данни, като цветове или имена, в числови стойности, които невронната мрежа може да обработи. Тази предварителна подготовка е от съществено значение, тъй като осигурява, че невронната мрежа ще се обучава на чисти, организирани и релевантни данни, което увеличава шансовете й за ефективно и точно научаване. Това е като да се уверите, че всички части на пъзела са на мястото си и готови за използване преди да започнете създаването му.